Здравейте хора, за хиляден път. Днес в това видео, както сме абсолютно всички фенове, гледам всички сме тук. Ще пробваме най-лютите неща, какви са хрупанки. Така, участвате в видеото, защото вече участваме в колекциите. Може да си ги купите долу от сайта. Има и новите костюми на HD. Много са готини. И вече ги продаваме на колекции. И може да си ги купувате всеки ден от сайта, когато ги намерите. Но обаче не забравяйте лайка в описанието. Така, нека да не комендорим, ами да пробваме най-киселото нещо. Това е най-лютото нещо. Така, напишете долу в коментарите кой ли е ял такива хрупанки и да ми напише с какво са. Така, моите са така лечно с пиле и лимон. Пиле и лимон съдържа от две съставки. А пък на другото видео ще се видим някой тиснете в бутона. На другото видео ще се видим, ще пробвам това сиксо и напишете долу в коментарите какво очаквате. И така, на другото видео трябва да ме видите. Така, сега стата ми в момента на бюрото са наредени всичките колекции, но обаче може да си ги купите. Не всякъде всички магазини ги дават, но обаче аз изобщо не съм убеден, че цялото това нещо не се е случило толкова реално. Хора, реалното, че в тези хранителни неща може да намерите нещо. Обаче това е много люти. Така, нека да не комендорим. Имаме и други. Има и с пица и лимон, има и с пиле и лимон, има и с моето спиле. И с пиле и пица. Всичките такива неща са съставени вътре. Купете си ги от сайта. Дори новите костюми и пижамата. Дори и всички неща. От мен, чао!